Какво стана? Добре, че де мой крака? Мал бъди да. Дай го престирате. Добре, това ден, значи не е било той, защото оня ден имото се дигате и до някъде. Може оно и да идва. Оно си. За 2 дена са научили. Добре, другия штъркел дъртия де. То отдавна се издига. Отдавна не го виждам. И там има пирал от штъркелка, ти не да ги напазва. Няма крак. Точно. Това са в гнездото ти. Дърци като правят гнездото и като ставят сезал. Да. И те им се оплитат на малките краката и то горее ще река. Виж, то пак като ти оцелява, мамата. Те ще оцели. Ще го дадат в някой зоопарк. Те са препълнени с тако там, да мисля, че ги снимат. Те е верно. Дарен да го намерим, но и той е каснал някъде там. Къде е каснал?